Здравейте, мили приятели! Получих много обаждания, много имейли да разкажа точно за тази уникална система на Джамал. За съжаление, тази система може да се практикува от много малко хора. Терапевтът трябва задължително да владее телепатия. Това е наистина една уникална дарба. Владеете малцина. Аз реално я открих в себе си, когато бях едва на 8 годинки. На 19 години моя баща ме заведе в София, в Асоциация Феномени, защото просто чувствах, че се побъркам. Аз не знаех какво се случва с мен. Усещах мислите на хората, виждах бъдещи събития, усещах и мъртвите. И също неща, които наистина са много странни. Тогава странни за мен, сега вече за мен това е моята нова реалност. По-скоро вече реалността, в която се живее повече от 35 години. Всъщност тази система е описана в една книжка, която си пазя преди повече от 20 години. Ако сте чували за Кашпировски, който специално извърши своите лечения, единствено когато активизира нашето подсъзнание, тази диагностика или по-скоро това лечение е точно в този план. За да стигнем до себе си, ние трябва да изключим всякакви мисли, ние трябва да бъдем пречистени. Може би това е целта на системата на Джамал. Всъщност той е мой учител от повече от 30 години. Той почина преди 2 години. Той ме обучи на много неща и преди да почини неговите последни думи бяха наистина да се чуе за това негово учение, защото той тогава не искаше да се парадира, беше изключително скромен човек. Спомням си с такава топлина за него. Той придружаваше Кашпировски. Вече наистина не се спомням преди колко години. Знам, че бях на 18. Гостувах при Кобрат Томов. И за да присъстваме на това обучение, или по-скоро на лекция, трябваше да мине през един тест. Теста беше под една свещ, беше написана една дума. И тези, които познаят думата, които я разчитат, по-скоро мисловно я разчитат и я видят в съзнанието си, те бяха поканени да останат в тази малка стаечка, която още се спомням, с 2 малки чинчета и така нататък. Наистина в тези 2 малки чинчета стояха само няколко човека. За моя голяма радост бях и самата аз. Аз просто видях, извиках думата в съзнанието си и я разчетох. Всъщност това е една много силна концентрация и дарба и концентрация. Може би с много усилия, с много дисциплина. Много хора могат да отворят тази сакрална порта на своето подсъзнание, да усетят тихия ром на душата си. Това обаче се случва доста трудно и на някой наистина ми дадено свише. За голямо съжаление има хора, които се занимават с подобни неща, но не ги използват за добри цели. Но трябва да знаят, че чистката горе е много, много голяма, особено за хора, които имат такава дарба, защото целта на хора, които притежават такива сензитивни способности, е да бъдат водачи. Водачи, в смисъл да подадат ръка на човека, на пациента, сам да стигне до душата си. Сам да стигне до порта на душата си, а не насилствено да му казват какво ще се случи. Аз реално съм против ясновидството, въпреки че няма какво да го крия. Мога реално да си сърфирам в акашовите записи на един човек, мога да усетя минали и бъдещи събития, даже да посоча имената на мъртвите, но това не е никакво геройство, защото няма смисъл от това. Няма смисъл човек да бъде обезкуражен, особено когато иска нещо и ти да му кажеш не, няма да се случи. Напротив, има процент, в който съдбата може да се променя. Особено сега в момент, когато сме на период на динамичната карма. И когато ние наистина работим по посока да чуваме гласа на душата си, да сме синхронно с вселенските закони, много от събитията, помнете, могат да се променят. Затова, ако сте чели някои от прогнозите на Ванга и така нататък, че руса жена ще оправи България и какво ли още не, и си питате, добре, защо не се сбъдва?
Хора, всичко се променя. Всеки изминал ден нещата се променят. Не трябва да се хващаме за всяка дума и като удавник за сламка да чакаме. Всичко може да се промени, но първо ние трябва да променим себе си. Променяйки себе си, ние ще променим и околния свят. Тази система на Джамал, която всъщност съвсем скоро започвам да практикувам официално, е наистина много ефективна, особено към хора, които напълно са загубили връзката с себе си. Аз лично няма да провеждам никакви насилствени методи, да казвам какво ще се случи, защо трябва да изпълняваш това, че ти си длъжен и така нататък. Ти просто имаш свободната воля да се промениш. Аз трябва да вляза в твоето подсъзнание, когато ти се отпуснеш, разтвориш широко длани срещу мен. Аз съвсем спокойно мога да ти дам съвет, да усетя кои са, едва ли не да усетя фабричните ти настройки и до каква степен ти си сбъркал, за да забравиш тези фабрични настройки. Това е наистина един уникален психологически метод, който според мен действа, когато човек наистина е тръгнал по пътя на осъзнаването. И ви моля, не се вкарвайте във филми. Много от хората, които идват при мен, реално идват с такива мисловни модели, които нямат нищо общо с действителността. Така е, защото непрекъснато избягват. Те живеят в един свой фантазен свят, а това се наказва много жестоко отгоре, от висшите сили. Защото ние сме господари единствено и само на момента. Ние непрекъснато уреем в някакви паралелни вселени и си мислим, да, какво ще се случи утре и живеем в бъдещето. А то реално не съществува. То може изобщо да не се случи. Може всеки изминат в всяка минута, ние може да напуснем този земен свят, защото реално смъртта не съществува, по-скоро да се пренесем в друга реалност. Затова ние сме длъжни да яхнем момента, да хванем момента, да се концентрираме, да му се насладим с пълна сила. И тогава наистина ще получим и така наречената похвала от ангелите, както много често я получавам, когато работя и когато се слея с така наречения миг или настоящ момент. Мили приятели, имайте още малко търпение. Съвсем скоро ще практикувам тази система. Вие сами ще се помагате, а само ще бъда ваш ментор. Обичам ви и ви благодаря за добрите думи. Лек ден!